Първо искам да пожелая на всички отбори успех, тъй като това е един турнир, който носи много радости. Специално за нашия жреби, в никакъв случай не смятам, тъй като познавам много добре футбол от много години в България, да подценяваме отбора на Добруджа. Наистина много по-добре от другите отбори, но за да победиш в състоянието на българския футбол днес, трябва да вложиш много усилия, много старание, иначе изненади ти дебнат от всеки ъгъл. Има още няколко мача от първенството, дано времето да позволи без контузии да свърши първият дял на 15-ти ли свършваме декември, да посрещнем празниците от нова година, всички ние да положим усилия, да помогнем и на отборите, и на националния отбор за следващите квалификации. Благодаря. Аз съм много щастлив от факта, че изобщо се намирам тук. Благодаря най-вече на момчетата, на нашите футболисти и на треньорите. Надявам се да стане празник за хората в Добрич. Моите уважения към Сашо Станков, много добре се познаваме, но обещавам, че ще му направим два много, много тежки матча. Искам да пожелая успех на всички участници в купата. Също искам да пожелая успех на Лудогорец в четвъртък за матча им от Лига Европа срещу ПСВ Ейндховен. За жребия какво да ви кажа? Ние сме си поставили за цел да участваме в евротурнирите. Като единствения, не само единствения вариант е през Прасос, така че за купата основно сме решили да стигнем до финала, ние трябва да играем срещу всички. Лудогорец е един отбор, който играе в футбол, така че мисля, че пет мача не очаквам. Още пет мача ще има с Лудогорец след нова, да? Което е добре за българския футбол. Ами или ще ви втръсне от Лудогорец Литекс, или ще наблюдавате пет много стойностни мача, тъй като очевидно трябва да изиграем пет такива с този силен български отбор. С оглед развоя на първенството до момента, мисля, че за нас това беше най-тежкият жребий. Така в кръга на шегата ще кажа, ако днес не съм имал късмет, се надявам на 16 декември в Нион да имам по-голям късмет. И да се пожелаем ни хубави двубой с Литекс, тъй като това е един много сериозен отбор и винаги така са се получавали истински дерби. Целите са ни високи. Ще направим максималното през зимната подготовка. Да подготвим състава така, че да успее да играе на двата фронта, на трите фронта. Пък каквото стане. В крайна сметка ние имаме достатъчно дълга скамейка, както вие казахте, така че би следвало да успеем да играем успешно на трите фронта. Пожелавам успех на всички отбори. Искам да поздравя господин Петърчев за доброто представяне на Литекс. Нещо конкретно не мога да кажа, защото не се знае за какво отбор ще играе. В един нормален живот. Ситуацията в Локомотив все още е тежка. Ние имаме шанса да играем в Европа с турнира за Купата на България. Ще го използваме максимално този шанс. Специално ние се радваме много от този жребий и получих нареждане точно преди да влезе в залата от старши треньори от Николай Гигов да изтегва точно Черноморец. Ето им го, така че очаквайте много хубави мачове. Имаме какво да им връщаме там на хората.